Инфозона продължава, както ви казах, на 15 марта в събота. Времето ще се завърти назад и ще ви отведе в един свят на герои, приказки и традиции в Стария мол в Стара Загора. Ще се проведе уникално събитие, посветено на семейното сплотяване и любовта към България. Преди малко с Колю Колев си казахме, че любовта във всичките измерения е най-важна и тя движи света напред. Всъщност, добро утро, благодаря, че приехте поканата. Председател на Института за съхранение на културно-историческо наследство. Нали така? Добро утро. Добро утро. Благодаря за поканата. Добро утро на всички старозагорци. Радвам се, че днес ще имам възможността да разкажа за дейността на нашия институт и да разкажа каква е нашата мисия, каква е нашата кауза и какво предстои да покажем и да направим за град Стара Загора на 15 март, събота от 13 часа. Да почнем от събитието, ако искате, и после ще се върнем и колко време назад вече не знаем, вие ще кажете, за да се поговорим за историята на института, за това какво сте направили до момента, какви са плановете, тъй като гледайки амбициозната и мащабна програма само за това събитие в събота, си представям и така цялостната ви дейност, че би изглеждала доста впечатляващо. Но давайте сега за събота. Откъде дойде идеята? Видях, че страшно много хора са се включили да участват и да предизвикат повече интерес от страна на родители и техните деца. Надявам се и времето да удари рамо в събота. Времето е винаги с нас. Да. И ние сме във времето. Идеята дойде от това, че лично аз смятам, че историята и културата на българския народ, освен че се съхранява в музеите, в читалищата, в библиотеките, историята и културата, културно-историческото наследство трябва да се съхранява в сърцата на всеки един българин, на всеки един от нас, независимо къде се намираме по света и независимо от това на каква възраст сме. Защото всички, и малки и големи, обичаме приказките. Вие сте млад, аз съм по-голям от вас, но и двамата това, което ни обединява, че още помним приказките, които са ни разказвали, митовете и легендите, и всички, предполагам, че и нашите зрители в момента, нашата аудитория ще се съгласи с факта, че историята се е предавала векове наред, много преди да се създаде писмеността и начина за датиране и за отразяване на датировките. В този ред на мисли, ние като наша кауза решихме, че чрез специализирани издания, които са много иновативни и ще се покажат на българската аудитория за пръв път в Стара Загора. Това са книги, които са QR-book книги. Те са изпълнени с QR-кодове и се явяват един вид като пътеводители, като едни портали към интернет пространството, към необятната библиотека световна, в която може да се види всичко, което ние искаме да поставим като тема. Аз тук ще ви прекъсна само за секунда, тъй като в начало споменавах и за читалища, за библиотеки и така нататък нещо. Примерно читалищата са една запазена марка за България. Не знам другаде по света дали има някаква подобна институция. Децата обаче малко или много по една или друга причина стоят по-далеч, едва ли много от тях са стигали до читалища, със съжаление трябва да го кажем. И точно това иска да ви питам. Съвременните деца, за тях трябва друг подход. И явно сте го намерили чрез този начин. Благодаря ви за прекрасния въпрос. Аз обичам децата и независимо къде съм, дали съм в България, дали съм в чужбина, винаги по някаква причина ставам любимец дори на деца, които преди секунди не са ме познавали. Много обичам да им разказвам приказки, много обичам да им разказвам приказки конкретно за България. И всъщност аз години наред наблюдавах как се променя поколението. Имаше периоди, в които децата слушаха с интерес, но тогава нямаше смарт устройства. Сега виждам, че откакто дойде ерата на смарт устройствата, децата много трудно се концентрират. Те в даден момент, както слушат, както им е интересно. И тук вече на мен като разказвач на приказки ми беше много важно да владея подхода и да не изпускам аудиторията за секунди, макар и от едно дете, две или няма значение колко са. Но виждах, че в даден момент се разсеяват и тръгват към смарт устройствата. И всъщност
Наистина това, което е иновативно при нас като подход е, че ние въведохме въпросните QR кодове и по този начин от всяка приказка, в момента в който детето тръгне да се разсеява, като сканира QR кода, то влиза в продължение на темата, става му интересно и чака с нетърпение да преминем към следващата тема, за да може и там отново да заработи с дигиталното устройство. Добре. Две книжки видях. Магията на България и понеже сме в Стара Загора. Приказки за Стара Загора. Това ще ми е любопитно и аз дори да с QR кода да влезне, да попрочета и да поразбера. За мен ще бъде удоволствие да получа обратна връзка после от вас, след като сте влезли с QR кода, какво сте получили. Ами, още веднъж, благодарейки за дадената ми възможност пред вас да застана пред старозагорската общественост, акцентирам, че за първ път в България се представят QR книги, но за първ път в дадена община се представя книга, която е и за деца и родители. Тя се нарича книжка по родолюбие за деца и родители, с основно заглавие Приказки за Стара Загора и чрез 20 приказки децата и техните родители, баби и дядовци, как и братчета и сестричета, ще преминат през, ще се отправят на едно вълшебно пътуване и ще преминат през всички епохи на Стара Загора, ще тръгнат от неолитните жилища, ще минат през Берое, през всички форми на съществуване на нашия прекрасен град, ще се върнат днес тук, където сме, ще видят богатството, културно-историческото богатство на града, но и ще отидат в бъдещето и ще видят какво прекрасно бъдеще ги очаква, ако останат да живеят в Стара Загора и да продължат вече те да творят и те да градят. Това първо по рода си подобно събитие, което организирате? Първо по рода си събитие. То е част от нашата национална програма, която се нарича Национална програма за любов към България, семейно сплотяване и родолюбие. Под родолюбие разбираме конкретно любие към града, в който си роден или живее, защото има такива, които не на едно място живеят в друг град. И ние смятаме, че тази история трябва да се познава. Няма в момента такива адаптирани за деца, които да показват историята конкретно дадения регион. И искам да споделя, че всъщност нашите книги чрез световни платформи ще достигнат до абсолютно всички българи по света, като идеята е независимо къде се намират, дали са в Америка, дали са в Европа наши съграждани, които са от Стара Загора и искат по някакъв начин да запознаят дечицата си с историята на град Стара Загора, да могат да си вземат тази книжка и по нея да работят. Имахме много разговори с директорки на детски градини. Вие правилно акцентирахте, че има огромен интерес към събитието. Виждате си участниците и повярвайте ми, празника можеше да продължи и повече от 5 часа, но за сега решихме да е толкова. С нашите делови разговори с учителките от детските градини разбираме, че конкретно книжката Приказки за Стара Загора ще може да бъде като едно помагало на учителките да преподават уроци за историята и културата на град Стара Загора на своите дечица. Робя си с телефона, за да видя детайли програмата, но както каза и господин Колев преди малко, страшно много участници. Ако тръгна да ги изборявам, със сигурност ще пропусна някой, затова по-скоро ще ви посъветвам. Има много хубаво събитие, създадено в Facebook, с детайли по часове, какво предстои като участници, като гости. Виждам, че някакви, може би, инфлуенсър или как се казват, от TikTok звезди, фолклорна школа Орисия ще бъде, хор Жарава, още доста. Багатур, разбира се, с подкрепата на община. Дечица от много детски градини. Да, с подкрепата на община Стара Загора, трябва да кажем. Събитието го организираме ние, Института за съхраняване на културно-историческото наследство, като официални наши партньори са община Стара Загора и Holiday Park, на които специално искам да благодаря, защото
тази трибуна, която ни е дадена от Holiday Park, е просто безценна. Така, добре. За да се върнем или да поговорим малко за историята на института, създаването му, какво стои зад него като идея. Понеже преди малко споменахте, че е насочено към родолюбието, към конкретно населено място на човека, където е роден или където живее. Случи ли се нещо конкретно, което ви направи впечатление, или това е някакъв процес, който наблюдавате в обществото ни през последните години за едно отдалечаване, за едно, може би, със съжаление трябва да кажем, позабравяне на корените, и затова решихте да направите нещо такова или нещо друго? Много благодаря за прекрасния въпрос. Искам да кажа на зрителите, че въпросите не сме ги предварително оговаряли. Предаването е на живо и всъщност... И сега запознахме се преди малко с господин Колев. Да. Може да прозвучи сантиментално, но нещо, което винаги ме е водило, ръководило от ранна детска възраст, това е любовта към родината. Както и в други телевизионни студия съм споделил, като дете любимата ми песен беше Пътнико Свилене, тръгнал да бълваш по белия свят, обикни всички народи, но не забравяй своя народ. Друга песен, която винаги ми е била любима, беше на Емил Димитров и още е Моя страна, моя България. Както и неговата песен Ако си дал, ако си дал искрица от своя огън. И не на последно място, вече всъщност окончателното решение да преминем към създаването на института беше една песен, която съветвам всички вас, наши зрители, след предаването да влезете в YouTube и като напишете в YouTube Откъснатите цветя на България да я чуете. Това е песен, която може да ви просълзи, написана от българче, което живее в чужбина. Виктор се казва и тя е песен, косва сърцето. Той в песента си пее, че мама нарича сълзите си България и всъщност нарича всички българи, които в момента са в чужбина, откъснати цветя на България. Аз, благодаря на съдбата, имал съм възможност да пътувам много по света и нормално, където и да съм пътувал, там, където съм имал мои близки, познати, най-вече в Америка, съм им гостувал и нещото, което ми е правило огромно впечатление е тяхната носталгия и тяхната любов към родината. Те си идват в България. В България работят много издатели и много организации, които издават и книги, правят филми, правят какви ли не дигитални продукти, които вече всеки може да се закупи. Но всъщност аз лично, воден от всичко това, което до тук изброих, констатирах следното. Няма и не съществува на българския пазар информация, която родителите могат да закупят и когато се приберат в родината си, в страната, в която живеят, да занесат частица от родината си и да могат да я покажат на децата си. Тоест, има за България общи неща, да бъда по-конкретен, но няма за конкретния регион, от който се произлиза. Да, може да ви прозвучи странно, но ако в момента от тук, като излезете от студиото, отидете във всички книжарници на град Стара Загора, няма да намерите адаптирана детска литература за историята и културата на град Стара Загора. Такава няма да намерите и за София, няма да намерите и за Видин, няма да намерите и за Варна. Обследваме много обстойно процеса и, както казах, за нас не е важно културно-историческото наследство да е само в музеите, то е важно да бъде тук в сърцата. Другият ни мотив беше, че това означава, че страшно много работа ви предстои. От да регион на регион, от град на град. Много работа ни предстои, но искрено се надявам, че както в други начинания сме били пионери и после сме били копирани, тук наистина ще се радвам, ако някой ни копира, защото по този начин ще помогне много бързо да се запълни тази ниша. Но много дълго ви отговарям, позволете ми още няколко изречения. Всъщност, другата ни констатация, другата ми болка, лична, е, че вече голяма част от българите, които са в чужбина, по съвсем естествен ход на живота и на съдбата, създадоха семейства с хора от други нации
и особено вече те, които са трето поколение, част от тях дори не могат да говорят български. Затова тези издания, които представяме и които те първа предстои да издадем, ще бъдат преведени на 8 езика, за да може семействата, в които има микс от, примерно, българка с германец, американец с българка, да могат и половинките от това семейство да четат и да се докоснат до българската история и култура. И тъй като тези QR-кодове, които водят към определени допълнителни информации за дадената тема, те първа предстои да се развиват. Ние смятаме да дигитализираме темите във всеки един регион, в който работим, за да може да самото предаване да е адаптирано отново за аудиторията, към която сме насочени. Пак подчертавам, че това е страшен труд, който от тук нататък ще трябва да се полага от целия екип на института. Вероятно достатъчно експерти и специалисти, които знаят какво правят и що го правят. Искам пред вашата аудитория, пред цялата старозагорска общественост да благодаря от сърце на госпожа Елица Раданова и на госпожа Искра Енева. Без тях това събитие, което сега ще проведем в Стара Загора, нямаше или да се състои, или много трудно ще се състои. Това са две прекрасни дами, които изцяло водени от патриотизъм, водени от родолюбие, водени и не на последно място от огромен професионализъм, успяха да съдействат, за да организираме този невероятен празник. Така, 15 март, събота, начален час 13. Поне 5 часа, хайде така да го кажем. Поне 5 часа. И искам сега да обявя, че всъщност реално край няма да има, защото живот и здраве още на есен ще организираме нещо много по-мащабно. Нека сега старозагорската общественост да види кои сме, каква е нашата кауза, каква е нашата мисия, какво правим, защо го правим. Искрено се надявам, че вече на есен всичко онова, което те първа предстои, ще бъде много по-грандиозно. Добре сте дошли, очакваме ви. Вход свободен ли ще бъде? Вход свободен, вътре в самия търговски център? В самия търговски център в фоайето. Всички ще могат всички зрители, всички наши посетители, казвам зрители, защото ще имаме много широко медийно отразяване. Предаването, т.е. събитието ще се излъчва онлайн, т.е. ще могат да го гледат и българи зад граница. Българи, които са зад граница, старозагорци, които са зад граница, старозагорци, които не са в момента в Стара Загора. Така че и на живо, и онлайн всички ще могат да видят как реално погледнато историята ще оживее. Защото, повярвайте ми, скъпи съграждани, историята се помни най-добре, когато се преживее. Благодаря за това участие, успех желая. Аз също благодаря. И оставяме отворени и през следващи събития. С нетърпение вече очаквам анонса за есента, за това, което казахте, ще бъде още по-мащабно. На линия сме да помагаме. Още една рекламна пауза, после малко акценти от тема спорт. Заслужено ли Реал Мадрид с нощи би надуспи Атлетико или отново за пореден път съдиите ги подкрепиха? Ще си говорим след малко.